Най-напред поздравления за Русе, русенци, за кмета и неговия екип, защото Русе е сред първите селекционирани в България общини по проекта Wi-Fi for EU. Безплатен, безжичен интернет на обществени места. Това е едно много силно послание, което изпращаме най-напред за младите ни хора, че бихме искали в ежедневието да продължим да комуникираме, да имаме достъп до информация, да продължи интернет да бъде прозорец към света и към култура. Да изпратим обаче едно много силно послание към общината, защото регистрирайки се в една от точката, вие ще бъдете регистрирани във всички останали 8000 общини в Европа и това означава видимост. Видимост на Русе за цяла Европа, за нейните културно-исторически паметници, за невероятните предприемачи, възможно за привличане на инвестиции. Така че днес казваме наистина това е Европа. Европа на малките проекти с ползи в ежедневието на хората и община Русе винаги го е показвала, че усилено, последователно работи за това. Това е поредна успешна инициатива на комисар Габриел и съм изключително радостен, че и Русе се присъединява към нея. Тя има изключително принос в общината, в последователни усилия през последните години. Вижда се, че в цяла България има такива места, навсякъде се приема прекрасно. И аз съм горд, че тя през последните години като еврокомисар постигна толкова много. И това са се измерими за всички хора. Виждам тук много, всеки се е логнал през телефона си. Има бърз, безплатен интернет, което помага на Русе да се презентира, както и тя каза, в цяла Европа. Демонстрация на инсталирана точка за безплатен и безжичен достъп до интернет в центъра на Русе. Целта на инициативата Wi-Fi for EU е да предостави висококачествен интернет достъп на граждани и посетители на Европейския съюз. Днес откриваме нещо, което е съвсем нормално за всички европейски градове. Централната градска част да даваш възможност за широка информираност. Той е безплатен и безжичен интернет, всъщност дава възможност да направим една свързаност, както каза и еврокомисаря, с всички европейски общини. Основната заслуга е на еврокомисаря, защото проектът е изцяло по нейна идея, изцяло реализиран, изцяло осигурено финансиране. Мисля, че това е една страхотна придобивка за русенци, най-вече за младите хора и това, което е най-хубавото е, че изцяло стимулира и насърчава туризма. Започваме с централната градска част, малко по-късно. Включваме зоните около Батенберг, около Ларгото, парка на младеща и разбира се крайречната зона на Кеер. Мисля, че това, което днес вече е факт, е нещо, което русенци отдавна чакахме. То беше заложено в програмата на кмета за мандата, но благодарение на Мария Габриел стана много бързо и много по-качествено. Така че благодаря, госпожо Габриел. И тук е момента да си замислим какво означава Европа за нас, какво означава Европа за Русе. През цялата хилядолетна история на нашия град, ние винаги сме били пряката връзка на България с Европа. И за това е време да мислим много внимателно, защото на 26-ти трябва да покажем, че всички сме европейци. И да дадем заслуженото на всички уния, които направиха така, че в следващия програмен период за България да има с 3 милиарда лева повече, отколкото предишния. Защото това, което се случва в Русе, тая видима промяна, тази изцяло обновена градска среда и това, което променяме като визия и като среда за живот, ние го дължим на нашето членство в Европейския съюз. Още веднъж огромна благодарност към нашите евродепутати за това, което те са направили и аз смятам, че те имат още много работа да свършат в Европарламента. Им желая успех. Най-напред честито на Русе. Честито за една придобивка, зад която стои труд, стои желание за развитие на града, но най-вече желание да се подобрява живота на русенци. Затова аз искам най-напред да поздравя кмета и неговия екип за това, че взеха при сърце идеята и след това бяха сред първите селекционирани. Нека да припомня, проектът е за 120 милиона евро, целта е да покрие 8000 общини в цяла Европа, но принципът беше първи дошъл, първи обслужен. За първите 10 секунди регистрациите бяха над 11 000. И Русе
се пребори още на първата покана да бъде не само сред регистрираните, но и сред селекционираните. Изпращаме много силен сигнал и като България. След първата покана за участие в този проект, 113 български общини са селекционирани. 54% от всички общини в България. Само преди месец приключи и втората покана. Надявам се, че и тях ще зарадваме само след две седмици. България като активност, като брой селекционирани общини е втора в Европа. Трябва да свикнем, че ето така, благодарение на труда, на желанието, на предприемчивостта, на духа ни, можем и ще продължим да бъдем все повече и повече горната част на таблицата на Европейския съюз. Това е, което сме правили с колегите ми в Европейския парламент последните години. Това е, което искаме да продължим да правим. Но днес наблягам на Руси. Искам да ги поздравя, защото отново са били новатори. Началната страница, такава каквато всички, ако до този момент сме с нея открили, ще открием след малко, е еднаква за целия Европейски съюз. Но Русе, като град на свободния дух, за първи път е брандирал страницата, правейки още по-видим този невероятен европейски дух, към който Русе допринася. Ще продължавам да го давам като добра практика в цяла Европа и искам наистина да си пожелая този проект да води до много млади хора, които имат достъп до култура, до информация, за които интернетът да е един прозорец към света. Нека този проект помага на нашите баби и дядовци, майки и бащи да бъдат в безплатна интернет връзка с синове, дъщери, с внуци. Част от тях ще са в България, други са извън, но връзката е постоянна и безплатна. И разбира се, да пожелая този проект да даде още по-голяма видимост на невероятното културно-историческо богатство, което има Русе. Имаме още много какво да покажем на цяла Европа и да привлича следствие на това и много инвестиции. Защото регистрирайки се в една от точките, вие ще бъдете автоматично регистриран в останалите 8000 в цяла Европа. Аз пожелавам от все сърце наистина този проект да се превърне в една история на успеха. История на успеха, защото това е в което вярвам. Европа на малките проекти с конкретна полза в ежедневието на всеки един от нас. И за тази Европа ще продължа да работя и да се боря. И за такъв тип проекти ще продължим да работим, за да ги има и в следващия бюджет на Европейската комисия и в следващите приоритети на Европейската комисия. Така че още веднъж, честито, и сега всички телефоните ще ги извадим ли? Добре, елате, заповядайте тук. Добре. Wi-Fi for EU, тире, Русе. След това отиваме на първата страница и можете да видите как страницата е брандирана. Град на свободния дух, любимия Русе. Нови партньорства, нови инвестиции, нови туристи, но най-вече между нас, като хора, да продължим да работим за Русе и за България в Европа. Благодаря ви от сърце!